И тази неделя ви посрещаме в кухнята на Алхимика, където ви разкриваме тайните на познати и непознати кухни. И предизвикваме популярни лица от политическия живот, общественици, спортисти, музиканти да покажат кулинарни умения. От понеделник, точно в 5, замирисва на море. Няма българин, живял през 80-те години на миналия век, който да не е припявал на един от многото хитове на най-популярният ни дует по онова време. Близнаците Благовест и Светослав Аргирови. Спомените им за младостта и годините на славата ще чуем в следващите минути от двамата, докато приготвят техни любими гозби. Вече сме в кухнята заедно с шеф Панайотис, от когото ще научим какви са особеностите на италианската кухня. Здравейте, шеф Панайотис. Здравейте. Кажете ни, има ли разлика между гръцката и италианската кухня? Има малко разлика, но много неща взимахме от Италия. Примерно пасти, постоянно има в едно гръцко меню. Почваме много неща на паста, с месо, с някакви сос, с много сирена. И обратно италианците взимат и от нас някакви рецепти. Днес ще приготвяме паста. Какво е характерно за това тестено изделие? То много широко навлезе вече, дори в нашата кухня, българската. Има различни видови пасти. Има, например, спагети, има тагиатели, има лингуини. Вече има... Почваме да правиме паста, пълни с кариди, по-специални пасти. А днес... Днес ще направим... Това тестено изделие, което имаме. Това е прясна паста тагиатели, която ще направим една с 4 вида сирена, която, колкото знам, всички горе-долу знаят. И другия вид ще е с пресни домати и чили сос. Вече сме в кухнята заедно с братя Аргирови. Нека да ви ги представя. Аз вече се научих да ги различавам. Благовест и Светослав. Това е много здравейте. Важно. Да ни важно, защото едно време някой не ни различаваха. Кажете ми, гот ли е да сте двама? Ими, това си говорихме, той като дойде от Норвегия, че съвсем друго е чувството. По-добре е като сме двамата. Хубаво е да имаш брат до себе си, ако е близнак, още по-хубаво. Той доктор Енчев знае общо взето за какво става въпрос. Така е. Нека да кажем сега какво ще приготвяме първо и след това, докато готвим, ще си говорим и за това колко е хубаво да сте двама близнака. Под зоркия поглед на шеф Панайотис ще сготвиме паста фреска, тагиатели. Много проста рецепта. Те е общо взето най-простите неща са и най-вкусни. Най-напред ще направим сок. Какво ни е необходимо? Необходимо ни е зехтинче, малко чесън и чили. Чери домати, които брат ми ще нареже. Приготвянето и сирена, предполагам. Малко пармезан начупен, така ще сложиме също. Малко босилик ще накъсаме. И това, общо взето, това е соса, паста фреска, на нея ни трябва много, около 3 минути да ври. Малко чушчици ще нарежем също. И това е. После омесваме нещата, сипваме тагиателите в приготвения сос и поднасяме. И поднасяме. Преди да тестваме кулинарните умения на нашите гости, ще отидем в градината, която нашият домакин любезно ни предоставя, за да наберем и необходимите продукти за днешните ястия. Това е градинката, където всичко е екологично чисто. Доктора ми каза, дайте си набереме неща. Айде сега. Доматки. Супер. Които после ти ще нарежеш. Ще ги нарежа. Пето, набери доматки. Масово Западна Европа се ориентират към екологични чисти зеленчуци и си ги гледат сами. Тя жена ми каза, че живот и здраве, като си приберем в България, иска да си гледа доматки, краставички, зеленчуци в двора. А как е в Норвегия?
Обръщат ли внимание хората на здравословния начин на живот? Обръщат внимание на здравословния начин на живот, но за съжаление там такива домати не растат. Те идват от Испания, от Франция, от Италия. И просто не знам защо не идват от България, защото най-хубавите домати в Европа са в България. Но се надявам, че скоро ще разберат истината и ще си направят ферми тук в България. Да, искаш да кажеш, че ще дойдат да инвестират. Да, надявам се. Вие обръщате ли внимание, съобразявате ли се с това, какво слагате на трапезата си? Предвид на предналата ни възраст. Няма да говорим за възраст. Трябва да се съобразяваме. Трябва да се съобразяваме, защото опитваме се да ядем по-малко вече. Опитваме се да ядем разделно. И възможно така по-екологични неща, доколкото можем да вярваме на всичко. Аз, примерно, тук в тази градинка вярвам 100 на 100. Но когато отидеш на пазара, не можеш да ги проверяваш нитрат и така, така. Но търсите ли българска стока, пък когато ходите на пазара? Защото казват, че най-добре е да се консумират продукти, които са расли в региона, тогава са най-здравословни и най... Чувал съм, но аз рядко ходя на пазара. Общо взето жена ми е доста опитна. И тя ходи, купува, избира. Нека да кажем сега, че са ни необходими чери домати, които берем от екологично чистата градина. Прочутата екологично чиста. На доктор Енчев. Градина на доктор Енчев. Общо взето той каза, че е затворил целия цикъл. Екологично чисти продукти, добър готвач и хора ценители на храната. Да има повечко. 3-4 чушки са достатъчни. Добре. Айде сега. Кой е майстора и кой е калфата сега? Аз съм майстора. Кой е майстора, аз съм калфата. 5 години съм живял в Италия и жена ми е обяснила точно какво трябва да направя. Айде, така. Пресен босилик трябва да минеме да откъснем също. Пресен босилик. Няколко листа. Ето. Листенца само. Листенца, да. 4-5 листенца, които ще накъсаш после и ще сложим в пастата. Щом трябва, ще слагай. Да накъсаш. Достатъчно. Общо взето от градината имаме вече всичко необходимо. Добре, предполагам, че трябва да започнем първо с варенето на пастата. Да. С варенето на пастата. В тенджерата трябва водата да е завряла. Слагаме 3 минути и е готова. Ние за 3 минути няма да можем да успеем да приготвим соса. Затова, когато всъщност сме убедени, че соса е готов, във врящата вода ще изсипеме пастата. 3 минути Светослав засича и сме готови. Добре, да започваме. Всъщност, докато бяхме в градината, така, вие казахте, че вие сте майстора, а брат ви е калфата. Винаги ли е било така? Вие ли сте? Аз съм, нямам свидетел. Колко често ви се е случвало, докато бяхте, докато сте били деца и след това като дует живяхте заедно, колко често ви се случваше да готвите? Ми, много рядко. да си кажем истината. Много рядко. Като студенти обичахме много русинско варено. Любимата консерва на българския народ тогава. И копърка, може би. Копърка не. Така че много хубаво готвихме русинско варено. Притопляхме го. И беше много добре. Така. Сега Светослав се иска да нарежи чесъна. 2 скелетки, ако обичаш. Така. И чушчици. Доматките да нарежеш и съвсем малко чушчици. Подай ми, ако обичаш, зехтина. Може и аз да асистирам. Може, да. Добре. Благодаря. Налите. Слагаме зехтинчето. Така. Заповядайте. Готов ли си с доматките?
след малко. Трябва по-бързо да действа. Стига. Стига толкова чушки. Всъщност, какво трябва да направим? Да задушим зеленчуците, да ги запържим? Много малко трябва. Те просто чесъна и доматите. Най-напред ще сложим чесъна и малко чили. Съвсем малко трябва да ги хвани огъня, просто да вкусат зехтина. И след това слагаме доматите. Така, взимам чесъна. Добре. А дали не завря водата? Водата още не е завряла, защото не съм изсипал. Сипваме водичка. Тя трябва да ври. Опа! Трябва да ври. И тогава ще сложим пастата. 3 минутки, както казах. Тя е прясна паста и са и достатъчни 3 минути. Така, чесъна го сложихме. Малко чили. Съвсем мъничко. Често ли приготвяте италианска кухня? Често гледам жена ми как приготвя тя. Всъщност, съпругите ви ли са тези, които са най-често в кухнята? Ами при мен е да. Съпругата ми, а на мен ми е за първи път. Винаги има първи път. Винаги. Достатъчно ли са доматки? Стига толкова доматки, малко чушчица. Оп! Готово. А колко специфична е норвежката кухня? Всъщност и двамата сте живели в Норвегия и я познавате. А норвежката кухня, това е риба, картофи и малко зеленчуци. Те много-много салати ни едат. Сега почеха, последните години почеха да едат салати. Преди 20-30 години са яли предимно риба и картофи. Вече сме готови с чесъна. Наслагаме доматките. Слагам и аз доматки. Внимавай да не се опръскаш. Ниско. Да. Абе, ще стане работа. Ще се научи и аз. Ще се научиш. Какво ще правиш, то няма да се научиш. Така. Чакаме доматките леко да станат като сосче. Хомогенна сплав да стане. Хомогенна сплав. Да пуснат сока си. След като сме почти сигурни, че соса е станал, както казах преди това, тогава ще сложа прясната паста и брат ми ще засече 3 минути. Точно 3 минути. Нито повече, нито по-малко. Готов съм на всичко. Така. Така, сега идва най-трудната част за мен. Казвай какво да помагам. Трябва да пастата да я изсипиме. Да. С една щипка, чудесно. Цитирани шеф Панайотис. Без него сме загубени. Такава чест. Професионалист, готвач ми асистира. Така, пуснахме котлончето съвсем леко. Да го накъсвам. Накъсваш го и го хвърляш в пастата. Точно така. Така. Достатъчно ли? Още малко. Още малко. Спокойно да ти сега толкова внимаваш. Няма страшно. Притеснявам се. Защото ми е за първи път. Така. Стига толкова, стига. Стига още толкова. Малко, още. Айде. За цвят. Малко пармезан сега също трябва да начупа, нали? Леко начупваш и го слагаш. Пармезан. А, така. Браво. Абе, ще стане човек от тебе. Надявам се. Така. И аз мисля, че е готова пастата. Това беше апотеоза на нашите усилия до сега. Сега трябва да я сервираме. Така. Разчитам на теб.
Добре, добре. Опа. Ще я гарнираме ли с нещо? Може би с чери, да, домачета, нещо? Да нарежем още домачета? Не, няма нужда. Така, чиника. Да изтрим чиниката. Така. Малко босилек. 2-3. Веднага. Дай ми парченца босилек. Веднага. Айде, това ще го нахвърлям. За красота. Така. Гарнираме. Босилек. Още малко ще винаги сложим. Ли действате така в синхрон? Абсолютно. Да. Колко често се случва близнаците да се карате? Така. Така, малко пармезан отгоре. Отгоре. Хвърли. Така. Още малко. Едно домаче така. Не. За цвят? Не. Добре. Това е. Това е всъщност резултата от нашите усилия. Просто ядене, но надявам се да е вкусно. Нека да видим сега какво ни е необходимо, за да приготвим тази паста с 4 вида сирена. Вече сме на масата, но преди да опитаме от вкусното ястие, което приготвихме, ще си поговорим малко с братя Аргирови. Разбрахме, че майсторът в кухнята е Благовест. Има ли говорител обаче вашия дует? Пак е той. Пак е той. Ама, вие много пък сте отдали от бой, да. Предал се. Не, аз имам други задачи. Други задачи, добре. Кой е Гечо и кой Чачо? И всъщност, случва ли се така, че все още някой се обръща към вас с тези прякори от детството ви? Ами аз съм Гечо, той е Чачо. Много хора ни знаят като Гечо и Чачо. Всъщност са учениците ни от музикалното училище, са учениците ни от Душо Хаджидеков. Един от които доктор Енчев познава добре, Жоро Крумов. Общо взето в Пловдив много от хората ни знаят като Гечо и Чачо. Това са така наречени никнейм, имена, които измисли нашия Войчо, защото имената са ни много дълги. Благове, Светослав и тази Кучук и Гек, единия ще е Гечо, другия ще е Чачо. Колко често се връщате в Пловдив? И липсва ли ви всъщност града? Пловдив е един прекрасен град. Преди няколко дни бяхме в Пловдив с моя син и неговата приятелка от Норвегия. Разведахме и така и по главната, Римския стадион, Стария град. Много им хареса, то наистина е много хубаво. Разказахме им за историята на Пловдив. Както знаете, Пловдив е един от най-старите градове в Европа. Може би най-стария. Тук има много история, много култура. И интересно за чужденците. За съжаление, все още много малко знаят за Пловдив, за България, но полека-полека нещата сега с 2019 година се надяваме да стане все по-известен и повече туристи да идват, защото си заслужава. Освен това аз чувам неща, целият център ще бъде реконструиран, партийният дом също, стария партиен дом, да. Така че смятам, че освен това виждам, че много нови предприятия, особено там в зоната до магистралата, като се влиза в Пловдив. Така че това са нови работни места. Оптимист съм за бъдещето на Пловдив. Той го заслужава. Заслужава го. Ние сме пловдивчани, от Пловдив лоши хора няма. Обявихте, че ще подновите дуета си. Ние сме перфекционисти и искаме всичко да е както трябва. След като 89-та година така заминахме за чужбина и казахме до тук са нещата, 2006-та година аз се върнах от Италия, 5 години живях там и всъщност направихме едно парче, Готе,
Музиката беше наша, по текст на Георги Минчев, Бог да го прости. Бяхме големи приятели с него. И смятам, че песента се получи, беше успешна и ако не направиме така нещо успешно, просто няма да го пуснем на пазара. Що се отнася до концерта, концертът трябва наистина да е подготвен добре, да наживо. И всъщност най-важният компонент в този проект е брат ми да се върне в България. Когато той се върне, тогава можем да мислим за нещо подобно. Той така или иначе обяви, че е на път да го стори това. Аз съм готов да се върна още утре, но за съжаление все още преговарям с жена ми. И се надявам преговорите да приключат успешно и да си дойде. За концерт искам да кажа, че сигурно ще бъде с норвежки екип. Те са много дисциплинирани, много са добри. Да очакваме хора, които вие дирижирате? Не. Той има предвид сина му, който е музикант, но е много добър и тон инженер. Така че иска да каже, че ще се довери на него за звука на концерта. Какво обаче се случи така, че изведнъж решихте и прекъснахте кариерата си? Всъщност вие бяхте наистина на върха в онези години. 5, 6, 7 години абсолютна слава. Ами, такава ни е философията. Събрахме се и решихме, че искаме да спреме, когато си на върха. Когато бяхме на върха и общо взето имахме нужда малко от почивка, защото то беше всичко като сън. Много бързо стана и живота ни завъртя. Тази популярност е много сладка, но и тежи. И много изморява. И много изморява психически. Това беше причината. Няма да ви питам дали ви липсва онова време, защото младостта на всеки в една или друга степен липсва. Кога обаче се връщате към онези славни години на музиката, на почитателите, на славата? Аз често се връщам преди да заспя. Така, някой път си мисля, обземаме носталгия, което е нещо, както казахте, съвсем естествено. И мъчно ми става понякога, няма да крия. Но се надявам най-хубавите неща те първо да предстоят. Мен не ми беше лесно в Норвегия, защото там никой не беше чувал за братя Аргирови. И даже си спомням един епизод. В началото отидох в Arbeidskontoret, се казва. Това е хората, които осигуряват работа. Не знаех норвежки. И жената ми попита, говорихме на английски, жената ми попита с какво съм се занимавал в България. И аз си казах, че съм бил артист. Поп-изпълнител. И тя ми каза, ами защо не опитате да станете поп-изпълнител и в Норвегия? И аз разбрах веднага, че нещата, просто тя няма, не е ясно за какво става въпрос. И си излезах и започнах от нулата и там. Не точно от нулата, защото фамилията на жена ми ми помогна. И най-важното му признаха дипломата от... Той завърши консерваторията в София и консерваторията в Пловдив. И се оказа, че дипломата от Пловдивската музикална академия е по-ценна, защото той завърши в Пловдив преподавателски профил. И тази диплома той ми каза, че му е била... повече му е помогнала при намирането на работа в Норвегия. Коя е песента, която ви направи известни? Ами ние започнахме с песен на групата Imagination. Само една илюзия, ненужен. По текст на Митко Киралезов. Като я пуснаха в дискотеките, тогава всички ставаха и почнаха да танцуват. Между другото и сина ми той свири в... само че в Death Metal група. И те харесаха най-много до вчера. Даже и направиха Death Metal вариант, който доста се различава и като аранжимент, и на тях им хареса. Избраха си нея, за да направят от нашия репертуар. Колко време бяхте вега и какво се промени от вега до братя Аргирови?
Колко време Вега всъщност, той е трио Вега с нашия съученик и по-късно дълги години ръководител на оркестъра Николай Вътов, който също е от Пловдив. Ние бяхме съученици в музикалното училище, той е фаготист и след това в консерваторията продължи с фагот, но всъщност при нас той беше много добър саксофонист и пианист. Трио Вега една година. Една година преди да точно спечелихме наградата за най-обещаващ млад автор, си спомням, с песента «Ти оставаш тук» като трио Вега и след това вече се завъртя колелото. Завъртя се колелото, чудихме се, търсихме име и брат ми вика, бе, дай да сме брати Аргирови. С нашето си име и така тръгнаха нещата. Близнаците усещат настроенията, казват телепатично. Какво е обаче, когато се намирате на вие двамата на хиляди километри? Доктор Енчев е при нас, той също живее разделен от брат си. Не стотици, но все пак са километри. Били са и стотици, и хиляди. И хиляди са били, да. Да. Ами, силна е връзката между близнаците. Ние сме едноячни близнаци и вие май сте едноячни. Едноячни, да. Много силна връзка. С съвременните комуникации, с скайпа, вече имаме възможност, ето има една дума, да се виждаме всеки ден. Но друго е, когато той си дойде в България, някаква сигурност имаш до тебе. Хубаво е да имаш брат-близнак. Така го чувствам аз сигурно и аз. Точно това му каза сутринта на доктор Енчев, че като си дойда в България, не мога да спа. Толкова ми е приятно и толкова съм превъзбуден, че се събуждам колкото и късно да си легна, защото обикновено в България си лягам късно, след 12 часа. В 6 часа се събуждам и не мога да спа. Това от превъзбуда, прекалено много положителна енергия тук събирам. Просто съм си вкъщи, у дома съм си и така. Връщат, обявиха, че ще върнат формат «Мелодия на годината». Вие неколкократно сте носители на този приз. Какво мислите обаче? Дали ще успее този формат на фона на всички музикални продукции, които сега така заливат медийния пазар? Ами, има ли място този? Ние всъщност сме носители на «Мелодия на публиката», на «Мелодия на годината». Имахме малко проблеми с журитата. Но дето имаше такъв случай, че Вили Казасян, Бог да го прости, беше голям зевзек. И ние се явяваме с песен на Найден Андреев. Дочух вих, дочух стих, залез песента. И Васко Найденов, с който сме големи приятели, тогава беше с една песен «Чудо» на Тончо Русев. «Чудо ли е станало с мен?» «Чудо ли е станало с мен?» И всъщност текста беше на Георги Джагоров, който беше заместник-председател на Държавния съвет. Да. И тя стана мелодия на годината. И ние им станахме мелодия на публиката. И в кулуарите за сцената Вили Казасян го поднася Найден Андреев. Вика, Найдене, какво стана, бе? Защо не спечели мелодия на годината? И той каза, ми може би трябваше да взема текст на Милко Балев. Защото срещу Георги Джагаров, как да спечелим? Общо взето, такива години бяха тогава. Що се отнася за мелодия на годината? Това е трудно да си кажа, защото вече всичко е... Много напред са нещата с тези реалити формати. Трябва най-важното е екипа, който ще снима и да има хубави песни. Другото вече от само себе си ще стане. И може би има нужда, така, нека опитат. Доколкото разбрах, тази година ще има и Златен Орфей, гледах по телевизията реклама. Абсолютно същите неща зависят и за Орфея. Екипа, който ще го снима, има достатъчно професионалисти в България вече, така че желаем успех. А, на здраве! За близнаците! За близнаците! За близнаците! Здраве!
На здраве. На здраве. На здраве. На здраве. Не е случайно, братя Ергирови се при нас, защото те са част от този алхимизъм, от как от нищо, как тръгват от нулата и наистина стават много успешни, което е характерно за алхимиците, но те трябва да изървят своя път и всеки човек трябва да изърви своя път, благодарящ на доброто. Благодаря ви. Ви каня сега да опитаме от ястието, което приготвихме заедно. Айде, на здраве и да почнем веселата част. Часът на истината дойде. Как е? Супер. Още е топла, бе. Тя така се сервира топла, да, бе. Важното е да е топла. А вие не пропускайте следващата ни среща в неделя, точно в 11.30 часа. Телевизията е DCTV. Thank you.